Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с Преди обед. До мен е Десислава Стоянова. Аз съм Александър Кадиев. Много ни е приятно. Оперната певица Светлина Стоянова спечели първото място на престижния конкурс Нови гласове, който се провежда на всеки две години в Германия. Ситото е едно от най-прецизните в жанра, защото допускането до конкурса се случва след прослушване по целия свят. Българското мецо-сопрано превъзхожда конкуренция от 1430 души от 70 държава. Виждаш ли за какво става въпрос? И това е велико. Светлина е била солистка на детския радиохор на БНР, след това е учила вокално-изпълнителско изкуство, завършила е оперно пеене и след година й предстои да завърши и специализация в оперното училище в консерваторията в Глазго, Шотландия. Ние предричаме световна слава и казваме браво на оперната певица Светлина Стоянова. Браво, Светлина. Ето това е да разбиеш конкурента. 1500 човека близо. Представяш ли ти? Бум! Ние като ни избираха за това предаване, нямахме така конкурс. Затова си останахме ние. Да. Добре. Така, сега започваме. Вижте какво ще се случва в следващите 2 часа и половина и ви чакаме с темите, които искате да обсъдим заедно с нашите седмични коментатори в студиото след минутка. Точно. От вчера наши коментатори са натурално красивата Жени Кълканджиева и естествено закръгленият актьор Дидо Мачев. Добре, дошли. Добре, заварят отново. Надявам се. Най-важното е, че са в равномерно добро настроение и двамата. Да, остава да сме. И нашите зрители се надяваме да са в такова и да ни пишат, разбира се, на страниците ни във Facebook със своите предложения за теми и мнения по въпросите. Да започнем с вашите. Аз ли да започна? Да, да започнем от вчера. Да, тъй като вчера беше празник на авиацията и военновъздушните сили, съм подготвила да ви покажа 2021 година какво ще се случи. Къде? Как ще летим Лондон, Ню Йорк? Значи, този самолет. Той се нарича S-512 Quiet Supersonic Jet. Много. Който се... Да, той е кръстен като детето на свърхзвуковия Конкорд. За 3 часа. За 3 часа ще може да се придвижат 22 пътника на борда. Също 8000 долара билет. Сигурно малко и повече. Да. Защото цената му е между 60 и 80 милиона долара. Струва едното самолетче. Да, единия самолет. Това, което е хубавото, че ще има огромен панорамен прозорец, който обхваща цялото тяло. Ще замени класическите овални прозорчета и ще можеш да гледаш... Цялата тази наша планета. Това, което исках да кажа е, че 2000 км в час, хора, аз си мисля, че вече няма невъзможни неща. Аз сега ще изненадам с нещо, ама ти чакам. Ден гледах по една научно-популярна телевизия, че след време, както в момента сме свързани чрез интернет глобално, така ще бъдем свързани с нашите съзнания глобално. Така е. И ние ще станем едно цяло на планетата. Не знам, аз много се впечатлявам. И ще правим любов всички заедно. Аз ще знам ти какво си мислиш. И аз ще знам ти какво си мислиш. То това ще е хубаво. Да, да е, като стана дума за този бърз транспорт, който предлагаш ти, аз го съобщих при 2-3 седмици, но то продължава да е актуално. Илон Мъск, големи предприемач, предложи, че, т.е. каза на обществото, на световното общество, че ще направи нов транспорт, а именно неговите ракети, които ще летят наземно. Т.е. качваш се в Лондон и за 29 минути си в Ню Йорк. И билетът ще струва колкото нискобюджетна компания. С ракет. Транспортната тема вълнува и нашите зрители на страницата ни във Фейсбук. Там няма нищо от бъдещето. Да. Кирил Кирчев от разклона за Перник до вишката на Владая, час и половина. Не, в 6:45 се започва всяка сутрин. Не е ли време да направят нещо, поиначе не толкова трудно решимият проблем. Да се обадим на Илон Мъск. Да, предлагам. Той по-бързо ще реши този проблем. Отколкото цяла държава. Да. Само да ви кажа, имайки в предвид, че тук е с 2.5 часа, изминах 3 светофара, 5 км, говоря за булевард България, да, ясно, 3 лентов път, на 2 от светофарите е кошмарно. Значи само преминавам следващия светофар и спирам. Наистина, не знам какво председателство ще имаме ние. Първо, нека да видим сега какви са задръстванията. Само си помислете, като падне първия сняг. Не, ужас, не ми си мисля. Аз след казвам да си това въобще не спира. Не спира това нещо. А представете си какво ще стане, ако на същия този булевард България се появят 2 небостъргача, каквито идеи има. Не, май няма. Въобще няма да се отрази на движението. И като дойдат да работят новите хора. Няма да се отрази на движението. Не, да не изместваме центъра от това. Не, има един проблем, който ти го казва за светофарите. Абсолютно неконтролирани светофари. Сложени така по едно към Гьотере, дето викат хората. Е, това ли е едно към Гьотере? Но... Моля ти се, светофар, не би трябвало да е така. Градски транспорт, не е прецизно, горе на Каблешков.
Той е светофар, двойката, тролея. Хората се изнервят. Представяш се, висят по 10 минути в тролея, отивайки на работа. Не, тролея не може да завие. Защо? Светофара, като се пусне, той трябва да завие. В същото време тръгват пешеходците и почват чакане. Тролея чака пешеходците. И чака къде ходят пешеходците. В повечето държави десния завой, на десния завой няма светофар. Да. Просто да. Лека по лека се придвижат, за да може, когато тръгнат с пешеходците, часто и от едните коли, и от другите коли да са се изнизали. Но не само. Има нужда за Перник, от реформа, според мен, системата. Не тази. Само за Перник, ние в неделя се прибирахме от морето. Искам да ви кажа, че час и половина. От кое море? Час от половина, южното или от северното? От южното море, час и половина. По Тракия. По Тракия, това мини кръгово, което са го направили. И къде, не мога да разбера... Къде е за влизането? За коя част? Влизането... София? Да, в София. Околовръстното. Да, значи, нали, първо е Герман, да. После е Панчарево. И докато стигнеш до значи, кръговото... Значи, от околовръстното, от магистралата до горе-долу, така... Кръговото, което е за младост. Кръговото, ми час и половина и там че. Да. Да, лошо е, че никой няма взема. Огромно издърстване. Сега, нещо друго, което пак е свързано с движението по пътищата, как се решили да ловят нарушителите в Германия, в Франция и по-специално в Бордо. С дронове. Да. Да. Няма 6-5. Значи дрончето си лети над пътя, снима кой как кара и едни полицаи на мотори много бързичко отиват до конкретния извършител, спират го и го глобяват. Чиста работа. Е. Един да. Полицай стои и си го команда само. И се канели тази практика да я въвеждат и в други части на страната. Успяват че... да глобяват побая народ за един час ми направи впечатление. Въпреки, не знам колко хора участват в тези екипи. Проблема е, че това дронче, което го дават, 10 минути му е летенето на батерия. Така е? Да, аз би имах също. Трябва да се сменят батериите често. Ако имаш 5-6 батерии, може един час да изкара човек. Да, да помогне на полицията. Такова дронче е много необходимо за магистралите тук в България, за джигитите, които минават от дясно. Да. Те, нещо страшно е това, наистина, защото ме са ме стресирали. Аз имам случай, когато понеже следа от лявата страна. Естествено. И знаеш, жубо тук покрай мене профучава. Веднъж ми се случи даже в едно голямо задръстване. Кола пред мене, не са 120 км. Той се шмугна, мина между колите и отида в лявото платно. Ужасно нещо, просто... Малко по-късно ще имаме тема за агресията в училище и ти, Жени, ще участваш. Може би и там трябва пусна дрончета вече в училищните дворове. Това няма да помогне, но знам, че и ти, като сме по това и транспортната тема, да изчерпим от всичките и страни нещо за Китай. Ще ни разправяш, само че аз не можах да го разбера, защото е на език, който не говоря. Този 24-милионен град, така наречен Шанхай, пешеходците обаче тук, пешеходците се наблюдават от... Това е тълпа от пешеходци. Не, въоръжена полиция. Даже въоръжена полиция регулира движението на огромния поток от пешеходци. Сили за борба с безредиците трябва да... Не, пускам го този пример, защото значи, освен, че автомобилистите нямат така възпитание на пътя, искам да ви кажа, че много пешеходци нямат възпитание на пътя. Както вече забелязвам и колездачите. И те, си позволяват. Че и те почнаха да си позволяват. Така че, мисля, че е време този хаос в България да спре. Ако трябва дронове, ако трябва армия. Полица. Е, затова да купим самолети, нали? Сега ще купуваме ли самолети, да си последно? Е, това е толкова сложен въпрос. Дай да вземем самолети, за да може те да върши някаква работа. Са, отиди на консултативния съвет по национална сигурност. Днеска мисля, че в 12:30. Аз ще мина да си кажа мнението. Да, да се включиш в дискусията ако и да вземете ме... решение най-сетне, защото трябва да ти кажа, че много се забави. Ако не ме арестува. Не, тук става въпрос наистина, че наистина нямаме възпитание. Не знам в училище в момента дали учат въобще децата, дали имат такива уроци, как да се придвижат, как да пресичат, но искам да кажа на всички родители, че могат съвсем спокойно да потърсят в интернет. Има една уникална нова игра. Мъжът ми я свали онзи ден на детето ми, която хем е забавна, хем го учи на правилата за движение. Както пешеходец, така и автомобилист, така моторист, полезно, така и колездач. Да, така или иначе децата играят вече на електронни игри, връщане назад няма, ние не можем да ги спрем. Не можем, не можем. Натам върви бъдещето. Ама трябва да се обърнем и към бабите и бащите и майки, които пресичат не където трябва, заедно с детето, което е такова, хвала го за ръката и директно, където де.
И това дете започва да се учи на това. Разбира се, дава се този кофти пример. А ти когато даваш пример на детето си, как се получи? На времето аз така съм учил дъщеря ми, когато спираше на светофара задължително, баба е тръгвала по някакви така, баба, червено, чакаш, стои и чака. Вкараш ли му го от такова, то после е лесно. Така че и родителите имат много, много важен момент за тях. Да помогнат на децата. Дидо, твоя новина? Абе, тук има едно нещо малко смешничко, като паднах на него, че мъж си продава сватбената рокля на жена си, за да си купи бира и да отиде да риба. Оказва се, че се е развел с жена си, австралиец, и след като развода е пуснал съобщение, че продава дрехата. Пише, това преде струва 2000 долара. Да, пише и тази завеса. Да, завеса. Завеса струва 2000 долара, но е готова да я продаде за 200. Само и само, за да може да отида на риба и си купи бира. Представете си какво зло е била жена. Жена му кое е било, за да може да... Иска да забрави всичко за нея. И другото, което ми стана интересно, колко злато се губи в тоалетните. А? Значи, оказва се, че страшно голямо количество. Значи, засечено е в... Къде беше сега? Швейцария. Швейцария, Швейцария, да. 1,5 милиона долара на година. Отива в Кенефа. Не ми се вярва, чаква толкова. Ами да, хората си изпускат всякакви неща. А той изпуснати обици, изпуснати пусли, очаква на такава стойност. Да, ако може да не е злато, но обикновено, ако имаш стотинки в задния джоб. Сребро и злато. Нещо. А пък колко телефони са падали там? И мобилни телефони. Но никой не се наема да ги извади. Ето, в САЩ, например, изгубените метали от този тип са на стойност 13 милиона долара годишно. Основните източници на метали са канализацията, преди всичко индустриите. Да, там им изпадат на явно да. Служителите, непрекъсно някакви ценности. Изпадат там. Обица нещо, бижу нещо. Ами който се неме да ги извади ти работи, ще забогате. И другото смешно нещо, което не знам дали е истина това нещо, но Парцалев получава до ден днеша сметки за вода. Което... Георги Парцалев, Бог го прости. Те наистина се казва, че новите наематели, където живял Парцалев, защото той винаги живял под наем, явно не са сменили партидата и се води негово име и се плаща редовно водата, не е закъснение. Макар, че има много големи куриози с тези енергото за водата. Аз само да опитам, вдигнаха ли цената на Софийска вода, защото да ви кажа честно... На маслото го вдигнаха. Не забелязвам разлика в сметките от преди 3-4 месеца. Ами не знам, че вдигнаха водата. Мисля, че да, водата, сега ще провериш ти да, кажа. Не, защото не беше обявено публично и дали така лекичко не я вдигнаха, най-вероятно, без да се усетим. Аз имам един куриоз, например, с енергото. Оказва, че една година апартамента просто никой не живееше в него. Зимата става въпрос. София. И след месец и половина свалиха електромера. И аз отивам да питам, защо е свален този електромер? И те ми казват, ами миналата година в този месец вие сте имали какви си сметки. В момента вика електромера учи някак там 2 лева ли беше нещо такова. И аз гледам и не мога да поумея. Викам, добре, извинявайте, аз трябва да докладвам кога заминавам, кога ме няма. Миналата година съм живял тук и ползвах тока. А сега ме нямаше. И какво трябва да дойда да ви кажа, това е нещо, това е тъп абсолютно. А те на какво основание сте свалили? Защото няма учителен, нещо е повредено електромера. Оказва, че електромера си е абсолютно редовен, а служебно трябваше да плата сумата, която съм плащал предната зима. А защо? Еми защото не, те се съмняват, че тока се губи. Защото цялото това нещо на база, нали? Приемат, че ти с... Ма няма, просто електромер се върти, той се вижда, че работи. Просто ме няма, аз трябва да ходя да докладвам, нали, че ме няма. Не, предполагат. И в крайна сметка приятели... как приключи цялата работа? Еми как приключи, върнаха ми електромера и не платих служебното, разбира се, защото ходих да се разправям. И се дигна скандали там, началници и така натък. Аз имам приятели, които си свърлиха фризерите така по този начин, защото заминават някъде, забавят се, изключват им тока, връщат се. Той забавянето, така ме е било за 4-5 дена. Връщат се, фризера се умирисал вътре, айде навънка. Страхотни. Как може? Сега с тия земни дела, ще ви прехвърля в космос. Случило се нещо невероятно. То се е случило и друг път, но сега учените са го засекли вече. Така наречените гравитационни вълни. Сблъскали се две звезди. Звезда за по-малките, това не е планета, това е Слънцето, например, е звезда. Две огромни звезди. Стигате. Не, знаеме така... какво е звезда. За той за по-малките. Грижи се и за подрастващата аудитория. Тези две звезди, милички мои, са се така сблъскали на 130 милиона години от тук, че тяхния отзвук се
разбрал и тук, ученици го засегли. Между другото, Айнщайн не говори за това нещо, сега не съм специалист, но той е говорил, че съществуват така наречените гравитационни вълни, които обаче до ден днешен не бяха така потвърдени, че нали, могат да се засекат. Сега вече може. Но и по-интересното е, че златото, цялото злато и цялата платина в Вселената се произвежда от сблъсък на такива звезди. Така ли? Когато те се сблъскат от тази експлозия, елементите, които най-много излитат от тях, са злато и платина. Съответно, те влизат в новите планети, които се заформят и съответно ние ги намираме и ги продаваме. После ги пускаме в туалета. После ги пускаме в туалета. Но искам ти кажа, че заради тези неща се... И много интересно как... Защото това са зверски взрив, нали, казват учените. И даже звук. Звука бил нещо неописуемо. Цялата Вселена едва ли не се разтресла. Която е безкрайна. Но това е новото откритие, че вече могат да бъдат засичани от сблъсък на звезди на много далечно разстояние. Това огромно разстояние са колко? 130 милиона светлинни години. Не мога да го сметна в човешки, защото нямам калкулатор, но е доста. Няма ти стигне жива браве. Посметнеш на какво ниво ни е математиката. Нашите зрители искат да разкажете по един виц. Миленко Миленков. Отправя това предизвикателство. Значи хора... има хора, които могат да разказват вицове, има хора, които не могат значи, да разказват. Значи Дидо ще разкаже това вица. Ами не, по-скоро ще изглеждам тъпо, смешна... Нелепо... Нелепо смотана. Дидо, значи два вица от теб. Или поне един преди рекламите, един след рекламите. Ами един ми е любимия, какво представлява българина. Какво представлява българина? Българина, да. Ами събрали един йога, един индийски факир и един българин, дали им по две такива големи титанови топчета и ги са облекли само по шорти. Mm-hmm. И казали, условието е следното. Затваряме ви в камери, всяка камера е 2x2, изолирана от света. За един час всеки от вас трябва да направи нещо уникално. Който да прави най-уникалното нещо, получава 1 милиард евро. Затворили ги в камерата, след един час отварят камерата на йогата, той скръстил ръце по-йогийски, крака по-йогийски, едната ръка протегната, двете топчета стоят едно върху друго и не мърдат. Как ги е закрепил те титанови топчета? Добре. Mm-hmm. Отварят камерата на индийския факир, двете ръце така, топчетата в въздуха и той си ги мести както иска. Mm-hmm. Така, милиарда отиде при него. И той, който отварял камерата, отворил камерата на българина, погледно я затворил. И стоял като втрещен. Те вика, какво става? А, не, не, това е абсурдно, това е невъзможно. Добре, бе, човек, кажи какво става? Ние сме жюри, ние трябва да прецениме. Едното го е загубил, а другото го е струшил. Това вече малко се прекали тук едното загубил в 2x2 камера. Къде го е загубил? Тук го е щупил. Опити, да. Добре. Надявам се да не сме толкова зле. Сега ние преди да сме загубили или струшили рекламите, губите ми, дай да ги пуснем да ги видят зрителите, че е важно. Важно, ето ви ще ги видите, уважаеми зрители. И вашия телевизор може да е 2x2, но ще имате реклами. След малко се връщаме.